Аз как няма да се виждам? Добър ден! Вие сте с BTV репортерите! Запознавате ли се с BTV репортерите? Я са махни от тук. Ало! Добър ден! Вие сте с междунационалната, многонационална и мултифункционална телевизия Галатин.нет. Според последни сведения, Мечо Пук се оказа чист мошенник и с неговата банда Прашчо, Магарето, Слава и други такива мутрински имена са се наканили да облекат малечка палечка срещу откуп. И фалшиво пълномощно да откраднат вулканите на Малкия принц. А това лапе от неговата банда според всички изчисления. Така, ето, истината в тази държава се наказва.